Здравейте, днес като за четвърти клип ще отворим фън пак на Shorts and Shells от 3 карти. Първото, което виждам е, че има грешно отпечатване. Уверявам ви, че това е оригинал, т.е. сигурно ще са... сигурно това ще е на късмет. На мен грешно отпечатано. Запечатано е късмет. Добре, започваме с много готин PPQ, Бългин. Нищо за сега. Мъничко е, ама ето ги картите. Добре се, като защо. Чао и дано ви е харесал този прекрасен клип как отваряме Shorts and Shells. Бустер от 3 карти. Довиждане.